На 103 годишна възраст почина светеца от Байлово, дядо Добри, най-големия дарител на храм паметник Александър Невски. Един човек изтъкан от добро, един човек, който ни учи всички нас да се обръщаме по-често към Бога. Поклонението беше вчера, имаше заупокойна молитва, днес е погребението. Ще бъде погребан така, както той е пожелал в двора на църквата в Байлово. Преди време в предаването ни направихме една седмица посветена на доброто с много истории, в които разказвахме за добри хора и добри дела. Съвсем естествено в един от дните разказахме за светеца от Байлово. Нека ви припомним сега и вижте какво казват за него хората, които са го познавали. Той е един от малкото наши съвременници, които посвещават живота си на Бог, отричайки се от удобствата на модерния живот. Със своите потури, бяла коса и платнена чанта, 100-годишният дядо Добри изглежда сякаш е дошъл от друго време и олицетворява святост, аскетизъм и добрина. Почти няма столичанин, който да не го е виждал да събира пари пред свети Александър Невски или пред църквата Свети Седмочисленици за възстановяването и реставрацията на храмове в цялата страна. Над 100 000 лева е дарил старецът до момента. Вече няколко десетилетия събира милостиня от миряните, без да се страхува от студа и лошото време, без да се безпокои, че ще остане гладен и без да вземе и една стотинка за себе си. Той стана символ на благотворителността. Тук в Свети Александър Невски той е дарил тази сума от близо 36 000 лева. Дядо Добри е един безкрайно скромен човек и мен действително ме боли това, че благодарение на това, че аз издадах тази тайна, му навредих на спокойствието. Той обича човека спокойствие, обича да събира пари и да прави благотворителност на тихо и на тайно, така както би трябвало да бъде всъщност. Той е един прекрасен, прекрасен християнин. Много издигнат духовно. Много пъти съм му носила и дрехи хубави да го облика. Той се ходи с своите много скромно облечен. А всичко друго изпраща на бедните. Вярвам, че за бъдеще той даже ще бъде произведен за светец. Защото неговия живот тече само в църквите и изцяло предаден на Бога. Не само това, обаче е причината, поради която хората смятат, че дядо Добри от село Байлово е свята личност. Това, което той говори, всичко се сбъдва. Да, една жена беше дошла много разтревожена, една майка, за дъщеря си. Той още като видя, каза, не се тревожи, вика, тя с приятела си от 4 дни, казва се, еди как си, всичко. Аз особено не съм го питала за себе си, но го питах за моя внук. Беше без работа, да каза спокойно, ще има в най-скоро време работа, да си усили вярата. Ви намери работа, много хубава. Това са ми го споменавали майка ми и баща ми, че аз съм бил малък и не го помня. Че още не съм бил кръстен и ги е срещнал в парка, има една чешма. Без да ме познава, без нищо, за първи път, когато ме видял, е срещнал нашите и казал, това дете няма ореол на главата, то не е кръстен. Светец, пророк или мъченик, хората възприемат дядо Добри като жив символ на християнството. Но кой всъщност е той и какъв човек е бил преди да се посвети на Бог и църквата? От кога познавате дядо Добри? От Тълча, от дете. От дете, нали съм фри от тука, да. А той живееше тук при училището. Ма добър човек беше. Съселените му разказват, че по време на войната слухът му се е увредил, отпаднал наблизо снаряд. Занимавал се предимно с земеделие. Имаше си два волове, две крави, овце имаше също пак. Та си ги пасеше и ние му се смееме, овчар, деца. На празници на Нова година. Тук при училището се събирахме. Пеят, играят, веселби колко искаш. Веселяк ли беше дядо Добри? Да, на времето да. Не вече е такъв какъв беше, де. Дядо Добри е имал голямо и щастливо семейство с 4 деца, но съдбата го променя с годините. Той надживява двама от синовете си, а по-късно загубва и съпругата си. Баба Гена, се казваше тя. Много добра жена.
Съседи говореше, никой не отминуваше да рече добър ден ли, добър вечер ли, какво независимо. Не отминаваше. Дали тъгата по изгубените близки или нещо друго е подтикнало дядо Добри съвсем да изостави светското, никой не знае. Къщата, в която е живял заедно с семейството си, той оставя на своите наследници и избира скромния живот в пристройката към църквата Свети Свети Кирил и Методий в Байлово, която се намира само на няколко метра от родния дом на друг велик българин – Елин Пелин. В двора на църквата смиреният живот на дядо Добри напомня илюстрация от разказите на големия български писател. Аз по принцип го познавам от мънинка, защото тук съм си се родила. И той си живее тук в църквичката, много е добър човек. Знам, че обикаляше само и събираше пари за църквите да дарява. Чакаше тук на стоп, ходеше, а докато беше млад, ходеше пеша до София, нямаше никакви проблеми. Аз съм малко по-голям от повечето тук от децата и съм ги събирал и сме ходили в църквата да палим свети. Никога не е взел пари на човек, никога даже им е помагал, давил ме пари да си купят нещо сладко или нещо такова. Има неизчерпаема енергия. Тази енергия му идва от Бога, естествено, защото той навърши 100 години. С делата си дядо Добри вдъхновява и връща вярата в доброто на мнозина българи. Виждайки го да целува ръката на всеки, който пуска паричка в шепата му, сякаш си припомняме, че е възможно съществуването на безкористност, смирение и душевна чистота. Добродетели, които все по-рядко се срещат в съвременната действителност. Да бъдеш щедър е много ценно, защото щедростта фактически е първата част към облагородяване на човека. Този, който е готов да дава, той получава много повече, без да знае всъщност. Делото на дядо Добри от село Байлово е потвърждение на казаното от именитият му съселянин Елин Пелин в повестта Гераците. Злото не е трайно. Доброто е господар на човешкото сърце. Дано всички повярваме в това. Доброто е господар на човешкото сърце. Днес е погребението на дядо Добри. Ще бъде погребан в църквата в село Байлово.